Само за един ден управлението на Борисов и Пеевски произведе поредица от тежки скандали. Първо международен скандал. Пред евродепутати Манфред Вебер цитира Борисов, че България била подписала хартата на Съвета за мир на Тръмп заради някои специални проблеми между САЩ и България. Но забележете, казал е, че парламента няма да го ратифицира. Тоест, лъжем и САЩ, и Европейския съюз. И моля ви се, специални проблеми. Какви проблеми? Наричат ли се Магнитски? И дали националният интерес за пореден път не е заложен заради личното оцеляване на Борисов и Пеевски от санкции за корупция, т.е. за обществени средства, които са крали. Защото пред българските медии Борисов разказваше съвсем друга история на българските граждани за Съвета за мир на Тръмп. След това видяхме паника и наглост в парламента. Късно вечерта ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ с помощта на Възраждане опраскаха изборните правила, за да обслужат Пеевски и отмениха парламентарното заседание за днес, за да избягат от петъчен парламентарен контрол. Защо? За да не бъде питан премиера Желязков какви са тия специални проблеми с САЩ, за които Борисов говори пред европейските ни партньори в чужбина, а тук в България не. Второ, да не отговори Желязков защо държавата трябва да купи 10 милиона тир паркинга на Таки в Руси, когато вече е решил, че не му трябва, и как заместник министър в това клето правителство е уволнен и върнат само след 8 часа след обаждане на Пеевски. Отменено е изслушването за изтеклите видеозаписи от центровете за лазерна епилация и гинекологичен кабинет. Така ли се управлява държава? Скриещи се управляващи, отменен парламентарен контрол и задкулисни сделки с националния ни интерес. Това не е демокрация, това е мафиотски модел, скрит зад лошо поидисана фасада с надпис демокрация. И тези същи хора ще ви искат гласовете на изборите. За всеки случай по правила, направени по скандален начин от тях в 12 без 5, така че ако може въобще да не гласувате, но ако гласувате, но не за тях, те на хартията да могат да си дописват колкото гласове не им достигат. Един начин има въпреки всичко това да не им се получи тази схема, и това е масовото гласуване, което да ги потопи на изборите. Запомнете, нито една мафия не може да издържи на 80% избирателна активност. От всички нас зависи на изборите да го направим.